Стефчо, какво става тук? Стефчи, дрежките ли си оправяш, а? Стефчо, какво става, бе, малчо? Мали, голямо подреждане му хвърляш. Останаха ли неизвадени дрежки? Не. Има още малко. Има още малко дрежки неизвадени. Ето ги там, да. Ето ги. Айде. Опа! И тях ли ще ги извадиш? Така. Дай сега да ги сложим обратно. Ще ги сложиш ли обратно? Така, да. Така, прибери. Ето и тук има, да? Прибери ги и тези. Стефчо, какво става? Подреждаш ли, малчо? Браво. Какво става, тати? Да. Тук имаш още дрежки. Стефчо, виж. Тук има още дрежки. Там има още дрежки. Прибери ги. Сега ще ги вадиш пак. Добре. Стефчи, кажи здрасти. Кажи здрасти. Здрасти. Браво. Кажи браво, бе. Джак. Дай чорапчетата на тати. Боц, да, дай чорапчетата. Дай. Браво. Ето, заповядай. Дай на тати чорапчетата, дай. Така. Хайде, заповядай. Дай на тати. Дай. Много ли е смешно? Ето, я вземи другите чорапки. Заповядай. Може ли да ги разтвориш или друг път? Дай на тати чорапките. Дай. Кой се закача, бе? Ой! Бам-джам! Хичи не разбра. Кой се закача? Кажи чао. Чао.